В предстоящото си пътуване той се докосва до нови тайни и е наистина шокиран, защото този път се намира по средата на събитие, което е в различно време и пространство. Те са ни затворили в триизмерната матрица, която се намира около планетата Земя, но с времето са затворили и себе си. В които той попада при залата на проекциите, са намерени 3 тунела. Единият от тях шокиращ всички, защото водел до Египет. 3 същества, които много приличали на хора, но със сигурност не били хора, защото... Ако се чудите дали има хора, които са преживяли събития, които, ако се споделят публично, наистина ще разтърсят света, то Радо Чинамар е един от тях. Тайният агент на Департамент 0 продължава да ни разкрива своите окултни тайни и приключения с секретните бази, високотехнологичните изобретения и срещите с представители на извънземни цивилизации. След като Радо споделя историята за експедицията си при подземните тайни на румънският сфинкс, той се завръща към нормалният си живот и не работи заедно с тайни представители. Какво открива Радо в Египет и какво общо има това с румънският сфинкс, за който си говорихме в първа част, ще разберем заедно в част 2 и новият епизод на Скритата реалност. Добре сте ми дошли! Историята му вече била издадена, като той се опитвал да запази самоличността си в тайна. Неговият издател му препращал само най-значимите отзиви. Интересното тук е, че точно в този период с него се свързва посредник от името на някакъв тибетски лама. Факт, който на онзи етап изглеждал твърде странен. Посредникът на ламата в последствие се оказва не по-малко мистериозна личност. Той настоявал за индивидуална среща с Радо в своята вила в Букурещ, която целял да го запознае с мистичния си лама, който да го отведе в една от пещерите в Тибет, за да го запознае с богинята Мачанди. В предстоящото си пътуване той се докосва до нови тайни и е наистина шокиран, защото този път се намира по средата на събитие, което е в различно време и пространство и преживява усещане на пътуване във времето. Останете до края на епизода, за да видите какво точно се има предвид под пътуване във времето и ще си позволя да ви предизвикам отново, ако сте били наблюдателни в предните предавания, в които сме си говорили за времето като цяло, за пътуването във времето чрез физическото тяло, дали това е възможно, ще ви попитам няколко въпроса и ми е много интересно какво мислите долу в коментарите. Ще ви кажа, разбира се, и моята гледна точка и нещата от още една гледна точка. И така, Радо и мистериозният господин се споразумяли да се срещнат след 2 дни. Когато дошъл моментът на срещата, Радо като по чудо сред многобройните къщи веднага намерил адреса, след което любезно бил посрещнат. Мъжът настоял да запази самоличността си, затова Радо го нарича под псевдонима Елинор. Чинамар започвал да разпитва Елинор защо всичко е толкова важно да се случва по този начин, а Елинор му отговорил, че съвсем скоро отговорите ще дойдат при него и той ще осъществи връзка с неговата физическа същност. В този момент Радо се зачудил какво толкова има странно и различно в един напълно обикновено изглеждащ мъж на около 30 годишна възраст. Проблемът е, че всъщност аз съм на 62 години. Радо остава втрещен. Първоначалната му мисъл била, че това е поредният човек, който иска да му привлече вниманието, измисляйки си разни неща, поредната доза глупости. Но все пак е решил да му даде възможност за обяснение как това е възможно. Елинор очаквал тази реакция, затова предоставил документите си за самоличност, на които пишело, че е роден през 1942 година. Но как е възможно това?
На снимката на документите, които показал, няма съмнение, че това е той, но шокиращото е, че той изобщо не се е променил от момента на снимката и буквално е изглеждал по абсолютно същият начин. Разбира се, че Радочи на Марс си помислил, че всичко това е една голяма лъжа, една голяма измама, но се зачудил кой ще се занимава да си фалшифицира документите само и само за да лъже за възрастта си. Разбира се, попитал Елинор за обяснение, а той казал следното нещо за себе си. Бях роден в Орадия при възможно най-нормални условия. Живях там, докато не навърших 28 години, когато се преместих в Букурещ. Тогава в живота ми последва едно доста решаващо събитие. Един ден получих препоръчано писмо, но името на подателят му ми беше непознато. Адресът на подателя беше пощенска кутия при една от пощенските станции тук, в Букурещ. Заинтригуван, отворих плика, намерих няколко прекрасно изписани страници със сравнително несръчна формулировка на езика в тях. Тогава с голямо изумление научих, че този, който ми пишеше, е предтеча на моето собствено семейство, за когото нито аз, нито родителите ми знаехме каквото и да било. Въпреки това, по някакъв странен начин авторът на писмото изглежда сякаш ме познаваше много добре, споменавайки някои от най-важните събития в живота ми до този момент и също така изказвайки някои уместни наблюдения относно всеки член на семейството ми. Бях помолен да не разкривам съдържанието на това писмо за когото и да е било, защото той излага информация, която е скъпоценна за мен. Ако тези въвеждащи части от началото на писмото ме изумиха, то следващите ме озадачиха. Изглежда моят предтеча беше от родословието на баща ми, но истинският проблем бе, че той твърдеше, че е бил роден през 1424 година в Германия, в област, която в днешно време би трябвало да е около град Кьолн. Той казваше, че баща му бил известен търговец, който на няколко пъти пътувал до Мала Азия за търговия. Баща му обикновенно пътувал с семейството си, но при вторият път, когато моят предтеча го придружил, техният керван бил атакуван и ограбен от банда разбойници. Родителите му били убити, а той, който по онова време бил на 14 години, бил продаден като роб на владетел от второстепенно кралско потекло, който властвал на територията в Древна Персия. Не след дълго, неговият господар бил посетен от Махараджа от далечна Индия и когато този човек си тръгнал, детето му било дадено като роб, заедно с други стоки и скъпоценни предмети. Изглежда Махараджата бил образован човек и силно се интересувал от окултното. 2 години след завръщането им от Персия, в кралският палат пристигнал велик магьосник, за когото се говорело, че притежава огромна сила. Докато бил на посещение при Махараджата, магьосникът бил прислужван от момчето и той бил удовлетворен от неговото поведение и интелигентност. Бидейки приятел на Махараджата, той помолил момчето да му бъде дадено, когато бил готов да си тръгва. По този начин моят предтеча станал чирак на един от най-великите магьосници на онези времена, които, както казваше писмото, всъщност практикувал алхимия, една много тайна наука, чието дълбоки мистерии били познати само на истински мъдрите. Прародителят на Елинор така и не е споменал дали този магьосник е успял да се здобие с така бленуваният философски камък, за когото се твърди, че дава безсмъртният живот, но пише следното. В писмото се казва, чета ви дословно, че въпреки че той е служил в продължение на 20 години, никога не е забелязал каквато и да е промяна в магьосника, в неговият физически вид или какъвто и да е знак за физическа или умствена дегенерация. Той междувременно бил посветен в голяма част от алхимичните тайни и придобил забележителен напредък в тази сфера. Въпреки че, разбира се, задавал е все повече и повече въпроси за това как поддържа младостта си, но господарят му предпочел да не му дава конкретни отговори, поне в това време. Когато са навършили 23 години от чиракуването, магьосникът е казал на предтечата на Елинор, че повече няма да се видят. Забележете, в своята физическа форма обаче. Като дар от своят господар получил само един странен предмет, който бил направен от специална метална сплав. Като му заръчал, че докато остане около онзи предмет, той никога нямало да остарее. Разбира се, магьосникът оставил на предтечата ценни съвети как да постигне тази специална сплав, заедно с постигането на финалната форма на предмета. През следващите 100 години предтечата се опитвал да добие мистериозната сплав, но понеже знаел, че повече няма да остарява, той взел решение да се отдаде на пътувания и много други неща.
Когато навършил повече от 500 години, мисленето му коренно се променило и изцяло се отдал на това да се здобие със специалната сплав, както и станало, не след дълго, даже измислил и по-лесен начин за добиване. Но важно нещо, което споменал в писмото си, е, че специалната форма на предмета трябвало да остане непроменена. Сплавта се нагласяла към специфична честота на вибрацията на човешкото тяло, или с други думи, се е създавало един вид финно взаимодействие между металният предмет и човека, който го използва. Той обаче споменал, че ефектът на дълголетието важал само за този, на когото принадлежи предмета. Тоест предметът трябвало да бъде направен от майстор-алхимик и на всичкото отгоре да бъде персонализиран специално за дадената личност, иначе не би работил. Тайната за това как да се получи тази сплав казват, че идва от Древен Египет, от жреците, от боговете, които слезли на земята, за да научат другите на своите познания и мъдрости. Разбира се, че тук идва въпроса: има ли извънземна намеса и боговете и жреците описани, които слезли от небето, какво всъщност представляват, какво са оставили и на какво са научили нашите древни цивилизации. От това заключих, че действията на майстора алхимик първо да направи, а после да даде предмета на своят любим последовател били един вид духовно наследство, една особена традиция с корени в много далечното минало на човечеството. Радо останал без думи от това, което чул от Елинор, но в главата продължавали да му изникват купища въпроси. Единственото, което е направил, е да попита дали неговият предтеча е избрал да му се довери, като му повери този много специален предмет. Съдбата направи така, че аз сключих последният мъжки потомък от основното родословно разклонение на моето семейство, от което се интересува моят предтеча. И да, ако се чудиш, предметът е при мен и не, за съжаление не го получих пряко от него, поради мерки за сигурност, в които няма да задълбочавам. Радо бил толкова развълнуван, че поискал да види предмета, а когато Елинор му го показал, той споделя следното с нас. Той бе направен от метален куб, а неговата страна с приблизителна дължина от 15 см изглеждаше като мрежа с голяма бримка с ромбоидна форма. Вътре в този куб и вписана в него се намираше сфера, която бе направена от същият метал. Подобно на куба, нейният вътрешен контур представляваше мрежа, но нейната бримка бе по-малка. Накрая, вътре в сферата бе вписан тетраедър, който представляваше перфектно оформена миниатюрна пирамида с връх, сочещ нагоре. Тетраедърът бе основният и централен елемент от този ансамбъл. В допълнение към факта, че повърхността й беше непрозрачна, малката пирамида бе направена от друг тип метал в сравнение с куба и сферата. Техният цвят имаше червеникави отражения, които наподобяваха метала мед. Бях много изненадан от перфектният завършек на повърхността и дори с матовата повърхност тя все пак създаваше странни светлини и сенки между мрежите, които изграждаха куба и сферата. Как точно е създаден този предмет, със сигурност само посветените в алхимията знаят, но тези предмети по принцип са свързани с тайните, касаещи свещената геометрия, ако ви е интересно. Ако имате желание, може да направим няколко предавания около свещената геометрия, защото всички тези предмети и символи се срещат там, имат значение, имат обяснение, свързани са на всичкото отгоре и дори се съдържат навсякъде около нас. Толкова стига ли ви за свещената геометрия? Меркаба, на който му е интересно. Дошъл момента, когато тибетският лама най-сетне пристигнал. Именно това била причината Елинор да покани Чинамар на тази среща. Като за начало, ламата разкрил на Чинамар много тайни, една от тях за съществото на име Иидам. Тибет имало определено ниво в духовната практика, където ученикът под внимателното ръководство на своя учител започва да прилага техниката за създаване на Иидам, същество, което е вид пазител. Процедурата била много сложна и трудна за изпълнение, като се изисквало специална прецизност за изграждането на цветна пясъчна мандала, след което ученикът трябвало да полага постоянни усилия, за да усвои успешно някои ментални техники за концентрация и визуализация. Всичко това, разбира се правило в пълна изолация и при изключително строга диета. Дори цялостният процес можело да отнеме години. Тъй като процесът бил дълъг и труден, мнозина се отказвали в процеса на обучение или просто са били неспособни да разберат някои фундаментални финни аспекти.
Тези, които успявали в създаването на Иидам, решавали да го оставят да ги съпътства през целият им материален живот, докато се развиват едновременно с духовният си път. Други вземали това, което им било необходимо към конкретният момент или следващите няколко години и след това го пускали и по този начин продължавали още по-напред. Други успели да стигнат до по-дълбоко ниво и да изучат изцяло природата на Иидама, като съзнавали, че това е една малко по-сложна илюзия, която се крепи отново на дълбоко ниво на подсъзнание и на дълбоки медитативни състояния, които трябва да се практикуват по много пъти на ден, за да може да се установи тази връзка, която те са правили. Отново отдаденост. По същество природата на Иидама е чисто ментална. Накратко, Иидамът е квинтесенцията на менталната енергия на този, който го създава и призовава, идваща от дълбоките особености на неговата личност и подсъзнание. Ламата и Чинамар обсъдили и още някои други много важни детайли, но той му казал нещо много важно, че съвсем скоро му предстои изключително заинтригуваща среща в една пещера в Тибет и той задължително трябва да присъства на нея. Сега ще влезеш в тази планина и ще откриеш отговорите на всичките си въпроси относно целта на това пътуване. Този момент е важен, тъй като ще създаде серия от положителни събития, които ще бъдат стартирани лавинообразно и при този процес ти ще вземеш дейно участие. Не се страхувай, ние ще бъдем с теб за известно време. Изричайки това, ламата хвана дясната ми ръка и ми даде знак да го последвам. С присвито сърце аз пристъпих в непрогледния мрак вътре в планината, споделя Радо. По това, което имаме като записки, Радо влиза в пещерата и вижда богиня, която описва, че влиза бавно и божествено. Идвало от края на коридора на планината, било неочаквано, било мистично, а за всички, които не вярват на тази гледна точка, Радо споделя следното. Наясно съм, че никога няма да мога да опиша напълно с думи онова, което усетих в тези необикновени мигове. Ние сме привикнали към живота в много по-ограничена реалност, която не може да ни предложи доста по-богатата и многоцветна гама от преживявания и усещания на световете, по-висши от физическият. Съзнанието на обикновеният човек е толкова привързано към измерението, което обитава и към своите занимания, че когато се сблъска с реалност, надвишаваща неговите способности за разбиране, има склонността да блокира и дори да отрича това, което възприема. За щастие, вече бях преминал през подобни етапи в предишни ситуации, така че имах известен опит, що се отнася до тези неща. Само че сега ситуацията бе малко по-различна. Под различна ситуация Радо има предвид, че за първи път в своят живот вижда същество от друг свят. Въпреки това в него се породило усещане за невероятно божество. Странното е, че по това, което той описва, тя не приличала на никой от познатите човешки раси и в първите моменти той не можел да контролира собствените си мисли, емоции и действия и сякаш умът му бил превзет от контакта с съществото пред него. Или така познатият ченелинг, когато този, който решава да приеме пръв, да се отдаде, се слива един вид с този, с който е направил канал и така по този начин другият има контрол, не е правилната дума, но в случая е уместна над неговите действия, мисли и емоции. Ченелинга с подходящите честотни настройки и вибрации действа по същия начин, по който, например, хипнозата. Просто са различни в своята форма. Кожата й била синя, с оттенъци на тъмно синьо. Имала небесни очи. Тази част от очите, която при хората е бяла, при нея била ярко жълт цвят, а ирисът й тъмнозелен. Благодарение на богинята, Чинамар получил специална подготовка за просвещение. Тя му дала необикновен свитък и му пояснила: това е един от много свитъци, които са били скрити из цял Тибет преди много време. Всеки един от тях има своето значение и съдба. Този, който държиш в ръцете си, има съществена стойност не само заради своето съдържание, но и поради факта, че е бил открит. Дори и това да не означава много за теб. Знай, че той ще породи поредица от действия и събития, които ще окажат много силно въздействие върху цялото човечество.
Човечеството често преминава през различни етапи на духовно състояние. Настоящият период е най-мрачният и опадъчен от всички. Тези учения трябва да бъдат предадени, за да усвои човекът ново духовно познание. Времето, когато тези знания са били предадени от великият духовен учител на Тибет, е било неспокойно и те нямаше да могат да окажат значително влияние на по-голяма площ. Те са били предназначени да достигнат до настоящето, където свободната и лесната комуникация между хората е вече възможна. За съжаление, Чинамар не споменава какво повече е записано на свещените текстове и това остава загадка и до ден днешен. След двете си невероятни приключения, съвсем очаквано Радо променя изцяло своят начин на живот и представа за света. Вече е просветена личност и се отдава на изучаване още по-надълбоко в сферата на езотериката и духовното, а благодарение на Елинор се запалва и по алхимията. Започнах да осъзнавам, че нищо в живота не е случайно и че срещите и взаимоотношенията ни с определени хора, оставащи у нас дълбоки ментални и емоционални белези, са всъщност резултат от загадъчни събития, които само изглеждат хаотични, но в действителност имат своя конкретна цел. Една спокойна вечер, докато Радо си стоял вкъщи и размишлявал върху това, което е научил и това, което му се е случило към този момент, един от неговите тайни посетители го посетил вкъщи и той много се изненадал. Причината била, че се изисквало Радо да осъществи контакт с просветения лама, с който бил в Тибет. В замяна на това, при успешен контакт той щял да получи много висок пост в департамент 0 като експерт-консултант, което щяло да му отвори нови възможности за разкриване на още повече мистерии и загадки. След като получил това, Радо тръгнал към поредната експедиция, а именно отправянето към тунела, водещ към Египет. Впоследствие на една от необикновените ситуации, в които той попада при залата на проекциите, са намерени 3 тунела, единият от тях шокиращ всички, защото водел до Египет. Тунелът бил дълъг хиляди километри, въпреки че използвали непознати за обикновените хора по онова време топ-секретни автомобили, както ги описват, и устройства, за да достигнат до крайната си цел. Няколко пъти се наложило да спрат за малко в някоя от станциите, за които Радо не можел да сподели повече подробности. След дълго пътуване, моментът най-сетне настъпил. Устройството, което можем да наречем подобно на нашите автомобили, дало знак, че приближават към крайната си дестинация. Важно е да уточним, че Радо Чинамар ни споделя много секретни тайни, но и много неща спестява и мисля, че се сещате защо. Това, на което Радо станал свидетел, нямало нищо общо с старата египетска цивилизация, нито с пирамидите или сфинкса. Пространството в края на тунела е може би най-голямата мистерия. Причината за създаването му е неизвестна, като е изключително древно. В сравнение повече от 30 000 години по-стара от египетската цивилизация, но е конструирано по-късно от залата на проекциите. Бях доста надълбоко под земята на друг континент, някъде близо до Кайро, в тунел, създаден из загадъчно пространствено времево изобретение. Това, което считах за най-обезпокоително обаче, беше фактът, че се намирах до нещо скрито от почти целият свят, чието значение никой не знаеше. Когато той влиза в тунела, няколко неща му правят впечатление веднага. Първото е, че залата вътре се осветявала без собствен източник на светлина, сякаш от само себе си. Имайки предвид, че мястото е на повече от 40 000 години, вътре в земята няма вентилация, няма прозорци, няма допир до въздух, би трябвало вътре да е една огромна тъмница и въпреки това е изключително светло с топла жълта светлина. Странното също така е, че въздухът бил доста чист и ионизиран според думите на Радо. Разбира се, той също споделя, че малкото учени, които имали възможност да вземат проби от стените, го направили, така че сами можем да си направим сметка до какви изследвания стигат тези скрити департаменти и какво вече се знае. А може би какво се открива в момента?
Оказало се, че тънкият слой, покриващ стените, е много по-специален и имал ограничен характер. Това било форма на живот, непозната по онова време. Базирана на И3, представлява сребрист преходен метал, рядък земен елемент. Технологията, чрез която е било вградено, се е запазила от хиляди години насам. Една от интересните находки, на които попада Чинамар в окултната зала, е именно платформа от жълт метал, вероятно злато, което се носело във въздуха. Повърхността е била приблизително 2 метра, платформата много наподобявала на сърф, а дебелината и не повече от 3 см. Единственият аксесуар на платформата бил тъмно син кристал под формата, разбира се, на пирамида. Чинамар седнал върху нея, тя останала в същата позиция, но отдолу се чувствала много силна променлива вибрация. Учените не пропуснали да изследват и този предмет, като успяли да намерят, че е създаден от злато и още един метал, който до момента не е бил познат на човечеството. Устройството работело само ако човек успел да се свърже с вибрацията и честотата, която излизала от кристала, иначе изглеждало сякаш било развалено. Ако случайно загубиш фокус, докато си в контакт с нея, платформата падала и се връщала до стартова позиция, като започвала да левитира много леко и все едно се рестартирала и трябвало да започнеш от начало. Изглеждало сякаш самият кристал е настроен от енергийна гледна точка да се справя и да улеснява контакта с човешкото съзнание, при взаимодействие с човешко съзнание, така че не може да не си зададем въпроса кой и как е конструирал това цялото изобретение. Огромното откритие, на което той става свидетел в окултната зала, е така наречената от тях машина на времето. Това казват, че е било устройство, което можело да проектира човек в миналото, бъдещето или настоящето. Ставало дума за пътуване във времето на съзнанието. Съзнанието изживявало всичко това, което се случва, а тялото не помръдвало. Когато учените се опитали да изследват откъде е дошла тази машина, кой е създал, машината просто отказала да даде отговор. Информацията била кодирана по такъв начин, че трябвало специален ключ, за който те дори изобщо не знаели, че съществува, но Радо успял да продължи по-навътре и да отвори тайните. Самият той използва тибетски техники, които са му дадени от богинята Мачанди и успял да отключи и да види каква е всъщност целта на тази така наречена машина. Имах ясното усещане, че светлината наоколо стана по-приглушена, а формите на предметите някак си замъгляваха. Внезапно започнах да се потя и треперя. Тук отварям една скоба за машината на времето. Ако сте следяли внимателно малко по-старите епизоди, ще намерите много интересна информация за това, което сме представили. Машина на времето е невъзможно да има. Ще го повторя пак. Не е възможно да има машина на времето, защото по принцип времето е илюзорно и времето е триизмерна проекция. Времето е това, което всички ние на планетата Земя сме приели като условие за съществуване, но по принцип има много неща, които са отвъд неговия обсек. Времето е илюзия. Много добре знаете, че минало и бъдеще са илюзии и всичко съществува в момента, тук и сега. Важно е да се добави, а нека всеки го приеме и разбере така както сметне за добре, че машината на времето не ви връща назад в миналото, а ви връща в различно минало, в различна реалност, която може да бъде много близка до това минало, но със сигурност се различава. Може да има много сходни елементи като произход, като цивилизационен преход, като раси, като елементи, като всичко, което се случва във видимото, но е различна реалност, а не същото минало. Невъзможно е човек да се върне в същото минало, тъй като то вече е минало. Ако се върне и успее, има такива експерименти, физически и ментални, те се връщат в много сходна, в много близка паралелна реалност, точно до този кадър, до този момент на случване и оттам взимат конкретна информация, за да я върнат едва ли не в момента тук и сега, но понеже всичко е сега, на практика те за това могат да влезнат в различна паралелна реалност напред или назад, именно защото те вече съществуват в момента тук и сега. Иначе не биха могли да се върнат в кавички. То не е връщане, то си е просто
прескачане от една реалност в друга. И на практика тези машини са машини за преместване или така нареченото на английски shifting в други паралелни реалности. Изведнъж всичко около мен почерня, но все пак бе осветено. Не знам как да опиша това състояние, но усещането бе сякаш съм в пълен мрак и едновременно съм изпълнен със светлина. Беше нещо като ясен мрак. След това почувствах, че пропадам през някакъв тунел, но нагоре. Тогава чух женски познат глас. След малко видях себе си в пещерата в Тибет, заедно с богинята Мачанди. Тогава усетих същите емоции, както в онзи момент, след което някак картината стана нестабилна, след което напълно изчезна. Разбира се, обаче информацията, която получава Радо, е изключително в огромни количества и когато той се събужда, е смаян, разбира се, защото това, което вижда, е наистина шокиращо и не се случва на всеки. Минути след това той отново затвори очи и пред него се появили три същества, които много приличали на хора, но със сигурност не били хора, защото имали много различни черти. Когато се опитал да се фокусира и да ги прегледа малко по-подробно, той ги описва последният начин. Бях изненадан от вида им, най-вече от дълбокото негативно емпатично усещане, което изпитвах около тях, което ме отблъскваше до такава степен, че ме върна в реалността. Преди самият Чинамар да напусне обекта, става нещо още по-объркващо. Екипът от учени чрез свръхмощен и специален компютър засича недовършен тунел, започващ от Хеопсовата пирамида, дълго продължаващ към посока тунела с окултната зала, но след 2/3 от пътя внезапно сменял посоката си надолу, дълбоко в земята. Явно тези, които са започвали да строят тунела от Хеопсовата пирамида, са знаели за тази окултна зала, но въпросът е тук защо са искали да достигнат до залата и въобще как са разбрали за нейното съществуване. Той споделя с нас, че тези, които са построили пирамидата, са имали достъп и до окултната зала и са знаели много добре за нейните тайни, един вид, или за механизмите и възможностите, които се използват в нея. След това Радо получава секретна информация от агент на USAP, който му дава информация за тунела под Хеопсовата пирамида. Съжалявам, не мога да споделя повече подробности. Това, което мога да ви кажа със сигурност е, че тези, които са конструирали тунела изпод Хеопсовата пирамида, са от различна цивилизация от тези, които са създали окултната зала. Имаме солидни доказателства в подкрепа на това. Тези, които са изкопали тунела под пирамидата, са от вида на влечугоподобните. Открихме скелета на един от тях в тунела. Тунела бе запечатан, а входа му добре скрит по много сложен начин в структурата на пирамидата. Лабораторният анализ с много малка вероятност за грешка датира периода между 8500-9000 години преди новата ера. Разбира се, най-вероятно, когато се казва влечугоподобни, се има предвид древната раса на рептилиите. За тях се говори от много време, има най-различни конспирации и гледни точки, но най-общата е, че те са ни затворили в триизмерната матрица, която се намира около планетата Земя, но с времето са затворили и себе си, защото твърде много са се приспособили и са се адаптирали към живота на планетата Земя и в момента искат да намерят изход и да избягат, като прецакат човешката цивилизация. Разбира се твърди, че те не живеят в видимия свят и на повърхността, а в подземните недра на планетата Земя. А може би този тунел под пирамидата има връзка с историята за легендарният лабиринт под Сфинкса и библиотеката на знанието, разказана ни от Тод Атланта. Дали това е така, не можем да знаем със сигурност, но във времето винаги остават следи, по които знаещият да тръгне, стига да има достатъчно желание. Информацията, която ние сме получили най-много като цивилизация, като подробности, можем да разгледаме от Хермес или Тод Атланта, който много подробно в изумрудените скрижали споделя какво се е случило с Атлантида, какво се е случило в Древен Египет, какво е кодираното знание, какво е неговото знание, което той предоставя на нас хората и как можем да го ползваме, за да осъзнаем кои сме всъщност.
Не за да научим, а за да си спомним отново, за да си припомним, защото ние дълбоко вътрешно вече сме. Просто е необходимо да си го припомним. Иначе си го знаем. Разбира се, играта има много степени и много нива. Никога не знаеш до каква степен на забрава си забравил това, което си поставил да забравиш. До каква степен ще си припомниш това, което сте си поставил да забравиш, докъде ще стигнеш в този си вид и така нататък. Това е мистерията, това е загадката и всеки е уникален и на всеки път е различен. Затова винаги повтарям на всички, че всеки един от вас има смисъл, всеки един от вас има огромна причина и задача да бъде тук, точно в този си вид, в който е. Да не се харесваме, да не се обичаме, да чувстваме самосъжаление, да се нараняваме сами е най-голямото бреме, което можем да носим, изследвайки реалността. Вместо това можем да го правим с широко отворени ръце, с любов към всички останали и прекрасни избори за прекрасен живот. Поклони, благодаря. Надявам се тези предавания да са ви интересни. Давайте теми долу в коментарите за следващи. Можем да направим няколко предавания за алхимията, ако ви е интересно, за свещената геометрия, както казах, за Тот, Атланта. Идват така или иначе. Няма как да минем без него. Няма измъкване. Така че предстоят много интересни неща. Благодаря ви. Сега сериозно, че следите това, което правим. За мен това означава целият свят. Наистина. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Бъдете все така усмихнати, все така изследващи, все така търсещи, все така добри. И до следващия път.